На парцели, на които се отглеждат зърнени култури без употребата на препарати за растителна защита, се срещат до 35% повече диви пчели, отколкото при конвенционалното замеделие установяват учените. Същото се отнася и за площи обработвани по биостандартите. Когато нивите не се пръскат с хербициди, на тях цъфтят повече плевелни растения, които дават храна на дивите опрашители и така популацията им се увеличава. Това обаче функционира само ако в непосредствена близост има естествени хабитати, например, богати на Разнообразни растителни видове в зелени площи или гори, където дивите пчели да изградят гнездата си. Изследванията показват, че дивите пчели са по-ефективните опрашители в сравнение с медоносните си братовчетки. Дивите летят и при 7 градуса, докато одомашнените излизат от кошерите си чак при 10 до 12 градуса. На науката са познати повече от 600 вида диви пчели, ценни за биологичното разнообразие. Има и диви цветя, които се опрашват единствено от специализирани за тях диви пчели. Намаляването на техните популации в някои региони вече води до по-слаби добиви за селското стопанство, показва статистиката.